Здравейте, кинофенове! Днешното видео ще си поговорим малко за един от най-дълго очакваните филми, разбира се, поне само за някои от вас да е, през последните 10-15 години. Точно така, става въпрос за Pokemon Detective Pikachu. Но преди да започнем ревюто, кинофенове, искам да си поканя един гост, понеже напоследък съм доста самотен. Мишо го нямам, липсва ми Мишо. Не чак толкова, но... Добре, време е да поканя моя гост. Моля те, заповядай, Пикачу, сега! Здрасти, как се чувстваш? Пикапи, Пикачу. Окей, готов ли си да започваме? Пика-пика! Пикачу! Пикачу! Да, точно така. Абонирайте се за нашите канали и ни последете в Инстаграм. А сега малко за детектив Пикачу. Pokemon Detective Pikachu е дело на Legendary Pictures и режисьорът Роб Леттерман и наистина един от най-дълго очакваните заглавия през последните години. И като казваме това, нямаме предвид, че лентата е огромен генератор за хайп или нещо подобно. Не, напротив, просто истинските фенове и не до там порасналите деца отдавна искаха да видят филм, игрален или там, разбира се, някакво подобие на игрален филм с любимите си герои от детството. Естествено, всичко беше поднесено с щипка сол, когато от студиото обявиха, че филмът ще бъде базиран именно на играта Детектив Пикачу. Пика, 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 Пикачу, Да не говорим, че от студиото искаха да привлекат още повече внимание, като кастнаха в главната роля именно Райан Рейнолдс да озвучава същите си. И така, кинофенове, нека преминаваме по същество. Филмът Pokemon Detective Pikachu не е точно това, което феновете искаха, но все пак това е филм за покемони, подявалите. А какво е най-важното, когато правим един филм за покемони, освен самите тях? Филмът е бъкан от много малки и сладки, и не чак толкова малки, и всъщност не чак толкова сладки покемончета. И тъй като това е наистина в основата на филма, няма как да не коментираме и самия дизайн, а той беше потрясаващо интересен и добър. Спокойно, Пикачу, успокой се. Все пак нормално феновете се тревожат за това как ще изглеждат любимите им герои. Нали, видяхме какво стана миналата седмица, когато излезе трейлера на Соник и всички започнаха да се кръстят. Като цяло, дизайнът на всеки един от покемоните е наистина впечатляващ и отдава почет на оригиналната анимация на всеки един от тях. За съжаление обаче не може да кажем също и за специалните ефекти, които вдъхват живот на съответните покемони. И трябва да разграничим дизайна от визуалните ефекти, които го правят жив. Някои покемони изглеждат наистина като живи, а други сякаш екипът си е казал, че така е достатъчно добре, за какво да работим повече. Така че това малко ни разочарова, кинофенове. И след като заговорихме за самите покемони, както вече казахме, точно така, Райан Рейнолдс, самият Дедпул, озвучава детектив Пикачу и трябва да кажем, че се справя много добре. Също така е интересно да отбележим, че той прави и самите лицеви изражения на малкият електрически гризач. Кинофенове, не може да си крием душата, Райан Рейнолдс е велик и отново успява да направи и този филм забавен и запомнящ се. А и трябва да кажем, че самият Пикачу изглеждаше невероятно сладък, не като този. За да може филмът да е максимално близък до анимето и тук виждаме как в цялата основа на филма, в сюжета, са взаимоотношенията на едно обикновено момче, което иска да стане, нали, искало да стане покемон треньор и неговият Пикачу. Както вече сме свикнали да виждаме, техните взаимоотношения се развиват на различни етапи през целия филм, което трябва да кажем беше направено изненадващо добре и сполучливо. Различно е положението, когато говорим и за човешките взаимоотношения във филма. Както сме свикнали да виждаме при други продукции, които се занимават с подобни митични създания. И тук най-слабото място може би беше човешката линия на сюжет, която бяха вкарали. Но пък разбирам защо са го направили, защото са искали да създадат малко мистерия и драма и, разбира се, крими елемент, защото все пак това е детектив Пикачу. Едно малко по-тренирано филмово око много лесно може да разпрете какъв ще бъде сюжета още в началните минути на филма. Пикапи, Пикачу! Пика, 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 чу, пи! Да, прав си, партньоре, може би не всичко, но до някаква степен изненадващите елементи, които така да се каже не трябваше да ги очакваме, можеше да ги видим накъде отиват, някъде по средата на филма. Айде. Интересна информация, кинофенове, е, че във филма има готини препратки към оригиналният първи сезон на анимето, както и към първият аниме филм. За съжаление обаче до тук приключват интересните факти, защото наистина
целият този свят на Покемон е изключително богат и ни се искаше да видим други неща, които познаваме, но за съжаление нямаше как да покажа във филма. Може би, евентуално ако има втора част, ще видим някои от тях, като например мой личен фаворит Екип Ракета. Е, Пикачу, какво ще кажеш, да обобщим сега? Кинофенове, Покемон Детектив Пикачу е по-детски филм, който ще се хареса задължително на, нека да го наречем, малката аудитория. Също така на тези непораснали деца, които може би сме участие и ние, ще се хареса, но не чак толкова, защото няма някакъв супер дълбок замисъл в него. Затова нашата оценка е... Давай, Пикачу! Пика, пика, пика! Еми, това беше от мен, Кио фенове. Надявам се нашето ревю за Pokemon Detective Pikachu да ви е харесало. Ако е така и смятате да гледат филма, напишете ми долу в коментарите. Ще се радвам да поддържаме дискусия, а след като изгледат филма, отново се върнете и ми кажете какво мислите за него. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да ни последвате в социалните мрежи, специално в Instagram, защото там качваме много интересни истории от нашия живот, както и от behind the scenes на направата на цялото това нещо. Може да видите къде ходим да гледаме филми, как и с кого. Това бях аз, Ники, а с вас ще се видим следващия път с едно доста интересно видео. Чао! Какво са това? О, това е висе на коментарите.